За втора поредна година край Разлог ще се проведе състезанието по планинско бягане Terra Run. То се организира от едноименния комплекс в полите на Пирин в партньорство с Сдружение Маратон. Каузата на това състезание е подкрепена и от най-добрия български планински бегач Кирил Николов Дизела, който ще бъде нейно лице в дългосрочен план. Стартът е на 25 юни от 11 часа, като трасето е до хижа Яворов с дължина 10 км и денивелация от 860 метра. Призьорите от първо до пето място, освен предметните награди, ще получат и премии, съответно 300 до 50 лева. Дизела пък ще използва надпреварата като подготовка за сериозните си състезания през лятото и световното първенство по планинско бягане в късата дистанция, чийто домакин е България през септември. Когато преди няколко месеца получих обаждане от Terra Complex да стана лице на това бягане, един от първите ми въпроси беше защо аз и защо са подели такава инициатива. И те казаха, че искат да развият състезанието в дългогодишен план, което на мен лично много ми хареса. Не правят нещо само за конкретния случай. И много се радвам, че все повече такива състезания започнаха да се организират в България, все повече хора започнаха да участват. И все повече медиите започнаха да им обръщат внимание. Специално за Terra Run, миналата година, тази година трасето е малко по-различно, но старта и финала са едни и същи. И аз не мога да кажа, че е много лесно трасето, но не е и супер трудно, но пък е през изключително красива местност минава и финала е на наистина много хубавата хижа Яворов. И всъщност моето участие в Terra Run не е тази, която ти подхвърли, нали, не на всяка цена е победата. По-скоро наистина ще се радвам с своето участие в това състезание да привлека повече хора да се запалят по планинското бягане, дори по ходенето в планината. Така че ако това стане, ще съм истински щастлив.